Така, искам да започна първо с честито Рождество Христово. Али да е честито? Привилегия е за нас да се радваме за този ден, за Рождество Христово или за раждането на нашия Бог и да се радваме в този ден. Защото много от хората, мои приятели, нека да чуеме, деца не мърдайте, правете ми път, правете път, за да проповядвам. Много хора мислят много неща за Рождество Христово. Те пишат публикации. Ти трябва да се интересуваш. Какво правиш, правиш? Какво празнуваш? Дали празнуваш нещо правилно? Нали така? Дали правиш нещо угодно на Бог? Ти трябва да се интересуваш. Много от християните, служители, църкви, пастели, интересуват се, но техният интерес не за да разберат истината, за да я живеят. Техният интерес за да атакуват, за да хулят и за да нападват. Техният интерес да разберат, не да хвалят Бога, да предат живота си на Бога. Техният интерес да хулят, да нападват. Защото това са само плътските хора. Светските християни. Така. Айде, тук има. Айде. Исус, изкарваш ли ми моето очи? Мачо, спокойно. Искам, мои приятели, да разберете, вие също, защото ние всяка година правим нещо. Представи си, отиваш да работиш на една машина и да въртиш една машина, да не знаеш какво правиш. В смисъл, отиваш в една машина. Приятели, дайте фокус. Правиш една машина и изпраща ти началникът. Обаче ти пускаш, въртиш, обаче не знаеш тук-що какво правиш. Много от нас, християни, сме невежи служители, пастири, ние не знаем какво празнуваме. Или хора казват, брат, Рождество ни трябва да празнуваме. Ахай! Чухте ли това? Чухте ли това? Някои хора, служители, пастири, така наричани вярващи, те казват, брат, Рождество Христово ние не трябва да празнуваме. Те така говорят, те така мислят. С единствена цел, за да покажат себе си, че уж са нещо. Те искат да покажат, ти празнуваш Рождество Христово, искат да ти покажат, ти си грешен. А себе си иска да скрие, за да мислят хората, виж, той ни празнува. Значи той знае. Пак, вярвайте ми, много са невежи. Не разбират. И това са хвалители, пастири и християни, му приятели. Трябва ли ние да празнуваме Рождество Христово? Въобще това нещо има ли го в Библията? Въобще има ли го в Библията? Аз съм чул проповедници да казват, никъде не е писал Библията за Рождество Христово. Затова Бог не ни даде месецът или датата. Мета сме ние декември. Така ли? Това е месец. И денят нарича се 24. И много от пастири християни казват, братя, Бог не е написал този ден, за да не се поклоним на деня. А вие знаете ли, че също човек, който казва или декември, или дата, той Библията говори за рожденото месец на Бог. Приятели, Библията декларира рождения ден на Бога. Вижте, приятели, ние празнуваме както всеки ден. Вижте ли поне сме някаква разлика? Само в някаква разлика. Ние всеки ден сме християни. Обаче въпросът, има много вярващи християни,
казват, ние не трябва да празнуваме Рождество, защото това е в деня на дядо Коледа. Приятели, на 24-ти, знаете ли, не само идва празникът дядо Коледа, той има много празници. Аз не празнувам дядо Коледа, аз съм против това, ви го знаете. Хората на Фейсбук ме знаят, повечето. Аз не празнувам Елхи, аз не празнувам дядо Мраз, Коледа. Дори подаръци, с които даваме, нямаме това същенство, този шамандурен бог на света. Той го няма в трубичките ни, дори, приятели. Въпросът е, брат, ти не празнуваш това, ама ти празнуваш Коледа. Хей, аз не празнувам Коледа. Аз не празнувам бънни вечери. Аз не празнувам деня на прасето, 24-ти. Приятели, в 24-ти много богове, чуйте ме, много традиции са се родили. Има някои ваши, може би, деца са се родили на 24-ти. Може би брат ти, жена ти, мъжът ти, не знам си кого е. Знаете ли колко хора са родени на 24 декември месец? Тогава, когато аз празнувам Исус Христос и празнувам името на моя Господ, Адонай, тогава, мои приятели, аз какво празнувам? Аз празнувам какво? Деня на твоето дете ли? Ако Сатана, дяволът, вкара в Рождество Христово дядо Мраз, това означава, че Рождество трябва да се спре да се празнува. Приятели, Рождество трябва да се празнува всяка година. Никога не можеш да докажеш смъртта на Йешуа. Не можеш да докажеш възкресението на Йешуа, докато не доказваш неговото раждане. Няма смърт, няма възкресение, докато няма бебе. И света трябва да го знае това, че някой лично се роди. И въпросът ми, кога се роди? Никой не го знае. На 24-ти много хора се родиха, много богове се родиха. Но това не означава, че когато аз празнувам декември месец, аз празнувам тези богове. Но нито пък празнувам твоето дете. Какво празнуваш, брат? Празнувам мой Христос, който се роди точно в това време. Вау! И откъде знаеш, брат? Не знаем. Ние, пастири, служители, теолози, учители, доктори, ние не знаем къде пише това. Ти как си ги виждаш тези работи? Къде пише месецът? Декември месец. Някои богослови, Джим Стенли, много учените са. Джим Стенли, някои евреи, някои турци, някои германци, някои американци, някои африканци празнуват в Рождество Христово в различни месеци. Американската църква мисля, че празнува Христос, да не бъркам, Рождество, празнуват го 6 януари. Африканците по същият начин. Те също празнуват 6 януари. Празнуват месец януари. Много държави, много богослови, много учители, изследващи Библията, те казват, че Христос се роди март месец, Христос се роди септември месец, Христос се роди октомври месец и идват при нас и казват. Той казва, брат, ти тогава защо празнуваш Христос декември месец? Та Христос не се роди декември, той се роди. Приятели, замислили се малко кога Христос се роди. Доказвали го чрез Библията. Никога не са го доказали, никой учител. 99% съм чул много хора за Рождество Христово. Те не го доказват кога се роди. И те не го знаят. И още не го знаят. Още не го знаят. И вие не го знаете. Вие не знаете кога Христос се роди, кой месец. Но Бог иска да не открия това. Искам да се хване малко на 3 малки точки. Първата точка. Искам да дам 3 точки и с вас и после да ме напомните. Първата точка. Имаме ли право да празнуваме Рождество Христово?
Втората точка. Кой месец се роди Христос? Тази втората дума деликатна. Кой месец се роди Христос? Ще се хванем там. Трябва да имате търпение. Трета точка. Ще се опитаме да хванем датата му. Имаме ли право да празнуваме? Имаме ли право в време на Рождество, декември, да дадем подаръци? Имаме ли право? Защото и за Коледа си дава. И тогава християните идват при нас и казват: брат, ти даваш подаръци за дядо Коледа. Не, аз давам подаръци за Рождество Христово. Добре, брат, къде го има това нещо в Библията, подаръци? Ти откъде си ви замисли тези работи? Първата точка. Имаме ли право ние да празнуваме Рождество Христово? Питам вас. Да, имаме право. Имаме право. Да. Имаме ли право? Да. И как трябва да го празнуваме? С елха? Не. Дядо Мраз? Не. Коледа? Не. С подаръци? Не. Как не пак взехте подаръци? Как не? Ние трябва да празнуваме Христос с подаръци за нашите деца да се радват. Ще ви го покажа чрез Библията. Когато се роди с мастиха на здраве. Подаръци. Мои приятели, християнството е много шашкан и объркан. И те не знаят какво говорят, какво мислят. И това го правят най-вече плътските християни, хора, които не разбират, не са израснали, не могат да видят, не могат да размишляват, не могат да хванат. И знаете ли какво? Те почват да се препират, да се хванат, представят себе си и духовни. Каква духовност имат? Мен не ме прави християнин, когато празнувам Рождество Христово. И не ме прави християнин, дори когато не го празнувам. Още един път. Не ме прави християнин, когато празнувам Рождество Христово. Не ме прави Божи син и дъщеря, дори когато не го празнувам. Това не ме показва нищо. Но ние християните въобще имаме ли право да празнуваме Рождество? Да. Защо трябва, деца? Защото е Бог. Така. Защо трябва да празнуваме Рождество? Не искам да говорите повече ви. Само искам да слушате. Искам големите да говорят. Защо трябва да празнуваме Рождество? Как празнуваме Рождество? Дядо Коледа? Не. С елхи? Не. С подаръци? Да. Обаче, знаете ли какво правиха пастирите, пророците и апостолите в България? Във време, когато трябва да докажат Йешуа Машиях, Син Божий, Създателят, те показват Дядо Мраз в църквите си. Апостоли в България, християни в квартал Победа, Бургас, Медероник, Горно. Пастери са били, големи, така. Приятели, те празнуват Рождество, но те го правят с шамандурната кукла. Това не е Рождество, това е поклонство. Рождество Христо трябва да се пази чист. И днес в църквите никакво има, мои приятели, за Рождество Христо. Дядо Колеци, онези кърланки. Това е ритуален. Това е езически празник. Дядо Мраз е езически празник, който има от духовете на мъртвите. Николов ден. Това. Знаете ли, ако се обърнете назад през 100, 200, 300, 500 години, ще видите кой го създаде. Аз знам кой е. Дяволът. Но той го даде на хората.
И винаги дявола се опита да вкара себе си в Божите неща. За Рождество Христово дявола се вкара да се прави Дядо Мраз, Илхи и много други неща. За да хората приемат поклонение от незнание. За възкресение Сатана даде на хората яйца. Възкресението червеница има. Как се казва това? Велик ден. Какво правим ние във Велик ден? Приятели, това са езически празници. Бог казва в Библията: аз мразя вашите празници. Христовото Рождество не е светска празник. Хората не могат да хванат. Брат ти, аз знам, че ти го мразиш празниците. Какво искаш? Защо празнувам? Аз се празнувам моите празници. Ти ми задава, брат, ти не празнуваш, ти говориш срещу Рождество, срещу рожден ден. Как тогава празнуваш рожден ден? Аз правя ли рожден ден? Аз правя ли рожден ден? Обаче други християни ми казват: брат, ти проповядваш с рожден ден, как празнуваш рожден ден? Да! Аз не празнувам моето рожден ден, защото Бог мразя моите празници. Никакъв рожден ден човешки не е свързан с рождението на Сина на Всевишния Бог. Всичко това, което е свързан с Бог, той трябва да се празнува. Всичко това, което се свърза с теб, той трябва да умре. И хората не могат да мислят. Не могат да мислят, защото са заети със света, с демоните, с плътските страсти. Не могат да разсъждават. И идват се и си правят глупости, седят във Фейсбук, пишат публикация. Откъде пишеш ти работи, бе? Ти разбираш ли, моето момче? Аз не празнувам моите рождени дни. Защо? Бог, такъв добър Бог, не иска аз да празнувам мой рожден ден, такъв Бог. И какво мислите? Аз да не се радвам. И мислите ли, че един такъв добър Бог не иска аз да се радвам? Вие трябва да седнете отпред, трябваше децата отзад. Смущат ме. И мога да бъркам от всекъде. Защото трябва да мислиш. Иска си ум. Какво казах, помагайте ме? Казах нещо. Приятели, такъв добър Бог и не иска да празнувам празници. Моите празници. Бог е любов. И защо от другата страна той не ги иска да ги празнува? Аз той не иска да се радвам. Той каза: бачо, моята радост, радостта ти трябва да бъде в мене. Радостта ти трябва да бъде в мене. Не в света, не в традициите. Защо? Защото източникът, създателят на светските традиции идва от Сатана, от векове наред. Идват от богове. Бог е мъдър. Някой трябва да чуе това. Бог е мъдър, приятели. Той никога не да остави да празнуваш сатанински празници. А въпреки християните... Приятели, имам много неща да ви кажа върху тази тема. Няма да ми достигне време. Трябва да проповядвам след 3 дена. Вие знаете ли това? Но ще ви кажа остатък от най-важните неща за Рождество Христово. Ние трябва ли да празнуваме Рождество? И защо, например? Кой празнува Рождество? Божи хора или религиозни хора? За кого се пада Рождество Христово? За светските християни или за истинските християни? Кой трябва да празнува Рождество Христово? Кой трябва да празнува свой Бог? Вижте, разсъдете само. Обаче, въпреки Рождество Христово е дадено за децата, обаче в този ден идват и светски хора. Бог ги обича. Идва плътски християни, идват. Бог също обича и тях, но иска да се покаяват. Нали така? Но Рождество не е даден, приятели, за езичниците. Рождество не е даден
за плътските християни. Той е даден за Божия народ. Ще ви го покажа чрез Библията. Имаме ли право да празнуваме Рождество Христово? Ето ще ви го покажа сега. Имам ли право? Аз ще ви го покажа чрез Библията. Вижте ви само така правите, аз ще ви го покажа чрез Библията. Ето вижте как. Кой празнувал Рождество във време на Исус, когато се роди? Ирод? Ирод Антипа? Фарисеите? Внимавайте. Кой празнувал? Кой търсил? Кого Бог ги изпрати? Искам да ви покажа Рождеството за кого е. Ирод Антипа? Фарисеите? Пилат? Още други императори? Кой празнувал? Мъдреците! И кой ги изпрати? Хай! Ако Бог не иска да празнувам Рождество, какво правят мъдрите там? И тези мъдреци, защо са дошли и как са го намерили? Приятели, мъдреците, преобраз е църквата на Бог. Мъдреците не се пише откъде идват, кой какъв народ, дали са роми, турци, евреи, каладжи, маладжи там. Не знам с какъв народ, но Библията казва, че те са били мъдри. Църквата на Исус е представена като мъдра жена. Мъдрата жена съгражда дома си. Това е църквата. Жената преобраз е на църква. Исус е младоженикът, църквата е жената, невястата. И мъдрата жена какво прави? Съгражда. И мъдреците празнуват Бог. Айде! И това е бил за религия. Това не е било от Бога. И много духовен си. Защото си толкова глупав. Толкова си демонизиран, че нямаш си накъл. Нито познаеш Бог, нито си го разбрал. Остай да познаеш Бог, да не мога да реч. Ти не си го разбрал, защото не разбираш тука. Защото си на име християнин. На име. И не сме разбрали истината. Окей! Кой изпрати мъдреците на име? Окей! Как го разбра, че Бог? Как разбра тя работа ти? Утрината звезда? Водителството? Къде си намерила онзи младенец? Той е Божий син, той самият бил Бог. И мъдреците бяха вдохновени от самият него да го търсят. И какво да направят? Дядо Мраз. Да му носят елхи. Да украсяват кружки. Но. Те са дошли да търсят младенецът, да го намерят. Вижте кой го празнува. И когато мъдреците са го празнували, чуйте, Библията казва, те са отворили съкровищницата си, са докарали подаръци. Трябва ли да празнуваме подаръци на децата ни за Рождество? Естествено, мъдреците са носили подаръци на младенецът. Когато когато давам на товарите подарък, аз давам на мой Ешуа. Той казва, остайте лица, той при мене, не ги го изпили, защото тяхно е царство. Който приема в моите име товарите, приема. Когато му давам подаръци, давам на него. Хората не разсъждават, няма тук. Развалени. Развален! Къде хярди, къде чалдо? И това са вярващи, това са християни. Една кофа уста имат. Нищо няма. Ни живот имат, ни разум имат, ни съвест имат, нито знаят, нито разбират, нито знаят как да тълкуват, нито знаят как да живеят, нито знаят как да задържат, не знаят как да се съберат. Не знаят нищо, бе хора. Те знаят от ракия. Те знаят от уиски. Те знаят от кичека. Те знаят от алкохола. Те знаят от лъжата. Те знаят да хулят. Те знаят да предават. От това знаят религията. Ето това знаят християните в нашето общество, приятели. И в квартала ни, в Бургас и България. Виждате ли кой трябва да празнува Рождество и дали трябва да празнуваме? Естествено.
Добре. Библията казва, овчарите са дошли, овчарите са пасили през нощта. Овчарите пазят Каранък, Вардорда. И не Билярдорда, Койлулар. Ко правиха там? Ми пазиха с нощна стража. Нощна. Лука казва нощна стража. И когато те са пазили овцете, което всяка година трябва да дадат пасхата, жертвата, знаете ли кои са били тези овце? Всяка година, когато евреите са празнували пасхата, които били по преобраз Христос, тези овце всяка година трябва да бъдат пукани, яки, здрави и овчарите трябва да се грижат, защото това е бил преобраз. Този агне е Христос преди да се роди. Сега, кой спрати? Какво стана с тез? Кажете го. Не. Овчарите. Трябва ли да празнуваме Рождество? Мъдреците кой ги изпрати? По свръхестествен начин. Не са го чели от книга? Не са чели книги, къде се намира Исус? Не са видели сънища? Не са видели. Те са били под ръководството на звездата. А тази звезда е бил преобраз на Святия Дух, бил преобраз на самият Бог. Преобразно! В числа 24 казва утрената звезда на Бога, който е Христос. Утрената звезда е самият Бог, мои приятели, Христос. Не буквална, преобразна. Той казва, аз съм слънцето на правдата. Той казва, аз съм утрената звезда. Утрена звезда. Защо е утрина? Защото сутринта много блести. И ако следваме ние тази утрена звезда, ние ще станем не черни звезди. Ще станем бели звезди. Защото много от християните станаха черни звезди. Черни. Аз искам да бъда черна звезда. Защото черните звезди ще паднат по последното време. От корове. Исус казва, звездите ще станат повече помазани. Черните звезди, какво ще стане с тях? Ще станат по-големи помазани. Повече благословени, повече царени, повече просперират, повече растат, повече помазани приемат, повече ще работят за Бог. Да, черните звезди това ще правят. Но те ще паднат. Защото не са бели звезди. Бог има нужда от светени звезди. Звезди, които светят на хората. Мъдреците са били спратени от Бог. А на овчарите кой дойде? Овчарите. Аз бърках, аз трябваше гайче да дам на децата подаръци, нали така? Иде, майко. Ще имат подаръци, деца. Да, стихо. И забравих ги. Бърках, с века, не съм от състояние да мисля. Пак ще дадем на децата. След проповедта, да, ще отделим на тях 10-15 минути, ще ни кажа стихове, ще пеме над 2 песички и така нататък. Кой дойде на овчарите? Трябва ли да празнуваме Рождество? Кажете го. Ной. Какво да? Кой дойде на овчарите докато пасат? Ангел. Как били името му? Как били името на този ангел? Гавраил. И кой изпрати Гавраил, ако Рождество не е важно? И как тогава, ако Рождество не е важно, не трябва да празнуваме, Бог изпраща мъдреци. Бог изпраща ангели да събуждат овчари, да търсят рожденника. И как тогава църквата няма да празнува това? Приятели, ако вие не празнувате Рождество Христово, вярвайте ме, вие, говоря за децата на Бог, вие правите проблем на живота си.
Ето затова такива теми не ви проповядвам. Знаете ли защо не ви проповядвам? Защото смущавате Кана Кабитерил, Кана Качал и затова не ви давам такива проповеди. Да разбирате пълно Бог. Нужно е. Овчарите са пасили, са пазили през нощта. Бог изпрати Гавриил да ги предупреди. Ако рожденикът не е важен, ако рожден ден на Машиях Йешуа не е важен, тогава какво правим ние? Това църквата идва и ни християните не е важно. Защо да не е важно, ако аз съм мъдрец? Защо да не е важно, ако аз съм овчаря на Бог? И ако аз спа овчаря, вкъщи спа. Да речем съм овчарка. И ако днес Христос буквално се раждаше, Усти! Как се размайо? Капело младенецкия бло. Сара и мъдреците, сара овчаря. Затова ето точката. Ето точката. Имаме ли право ние да празнуваме? Ние празнуваме като мъдреците, като Божи хора. И какво носим ние на Христос? Живота ни. Мъдреците какво са носили? Дарове. Това са подаръци. Дарове. Знаете ли по какъв образ беше Тос? Кажете го, тези подаръци. Знаете ли колко са били подаръци, които са носили на Исус? Мъдреците. И кои са, какво са били те? Но. Какво беше? Смирна и ливан. И знаете ли защо мъдреците са носили всичко това? Просто така беше под въздух. Замислиха се. Правите ли? Знаете ли какво преобраз е ливанът? Ливан е като ливанта, който мирише много. Когато ние се молим, Бог мирише. Ливанът е преобраз на молитва. Това представлява молитвения живот на Христос. И те са носили ливана. Златото. Какво е символ златото? Чистотата на Исус. Блестещият му живот. Защото златото винаги говори божеството. Светият Израилев. Защото златото, ви знаете, много блести от всички метали. Това е бил преобраз и неговата святост. Златото. А какво е бил Смирната? Смирната е направена, мисля, че да не бъркам, от дърво. Тази билка е много горчива. Смирната е много горчиво създание. Много горчиво. И знаете ли какво говори това? Страданието на Исус. Всичко беше преобразно. Всичко беше плануващо. И това са били хора, които са били мъдри, разумни и са празнували заедно с рожденикът. И днес едни такива философни плъски хора идват и казват: християни, нямаш право да празнуваш, брат. Ти празнуваш дядо Коледа. Приятели, имаме ли право да носим подаръци на Исус? Духовни и физически. Материални. Имаме ли право, мими? Има. Какво не? Живота си. Да, духовен смисъл говори. Имаме ли право да носим подаръци на Исус? Какво трябва да носим? Молитвен живот. Дори когато достигаме до огорчение, до билката страдание, преминаваме през изпитание, през проблеми, през трудни, духовно, мислемно, семейно, в брака, финанси, здраве. Това са горчивини. Ти минаваш. Ти трябва да минеш! Тогава в това минене Бог ще ти види дали си Божи човек и дали ще го обичаш. Бог много обича да те са хората. А златото, той иска да си свята. Какво казва Исус Матея? Бъдете светлина. Бъдете святи. Виждате ли какво трябва да носим на Христос, моят приятел? Молитва, когато преминаваме през страдание, не споменаваме за Бог. Направете път да седне. Забелязвате ли? Да. Забелязвате ли тези три неща, какво бяха преобразно?
мъдреците са носили на Исус. Сега, ако мъдреците са носили тези три неща на Исус, ние днес какво носим на Исус? Ето, виждате ли? Това е въпрос. И днес, ако ти си светски човек, какво иска? Какво да нося на Исус? Брат, аз съм светски човек. Нека да говорим и до това. Аз съм светски човек, обичам да пия, крал съм, марама, пушал, хама, какво ли не правя? Аз съм светски човек. И какво аз да нося на Исус тази вечер аз? Че аз съм грешник. Носи греховете си. Носи греховете си. Как да ги нося? Кажи на Бога. Какво правиш? Как правиш? Покай се и спире. Виждате ли? Дай на Бога греховете си тая година. И да дойдат добри неща върху твой живот. Да дойдат благословени неща в твой живот. Да дойдат мир, спасение, промяна, чистота, мир, живот в теб, в твоето семейство, в твоите деца. Следвай Христос, приятели. Дайте път на тая година на Христос, на Бога, да дойде във вашия живот и да ви дойдат добри дни. Много трябва да се радвате през тази година, сте живи, защото през тази година много хора са умрели. Приятели, през тази година много хора са се разболели. А вие трябва да се радвате, да кажете: Боже, благодаря ти, че пазиш ме. Благодаря ти, че пазиш ме Румня. Благодаря ти, че пазиш ме Роме. Благодаря ти, че пазиш ме Ходен, ме Вълночен. Приятели, ти трябва да благодариш на Господа. Бог е добър. Бог иска да ни помогне. Бог иска. Някой хора казва: брат, Бог не ми помага. Как да ти помогне, когато не идваш при него, бе, чужо? Добре, имаш нужда. Да речем, че имаш нужда. Обаче аз стоя вкъщи, имам пари, имам всичко. Сега, ако ти не идваш при мене и не ме просиш от мене, ти ще получиш ли? Ще получиш ли, Алфина? Кога му да получиш ти? Когато ти идваш. Как този Бог да ти помогне? Как този Бог да ти помогне, да ти цели, да те спаси, да те защити? Когато ти не идваш при него. А кажи ме се. И после Бог виновен. А защо да е Бог виновен? Приятели, Бог на никого не е виновен. Грехът носи проклятие. Грехът носи зло. Сатана убива хората. Исус Христос не дойде да убие хората. Той дойде да умре за хората. Съберете акъл. Но обаче дяволи чори тук по него. За да хората не искат Бог. А Бог е много добър, приятели. Бог е много добър. И затова вие сте същества, разберете. Днеска сме, утре не сме, му, приятели. Ние сме хора. Ние сме хора. Умират и млади, нали знаете? Умират и стари, умират здрави, умират и болни. Обаче въпросът: къде ще изкараме вечността се? Джанес, как е жалко громни? Как е жалко, как е жалко худо? Виждаме, му, приятели, разсъдете малко, вие сте хора. А града си те хаде, чакай малко, брат, добре, утре знаеш какво ще стане. Тук най-то дел, тук ти трудно да се деле. Царта казал теланки тъмнина. Отделам най тъмнина е начал. Въпреки мъжки род, където ми по някой си начина. Нака шартуса, защото това ни тъмнина им бешъл. Отдял ли бешъл ни тъмнина? Затова забележете, че мъдреците са носили три неща на Исус. Та вече ни трябва да носим неща. Ако ти си светски човек, носи на Бога греховете си. Кажи ме. Дай ги на Него и остави ги. Остави ги! Ако си вярваш, носи промяна. Ако си вярваш, носи молитви. Ако си вярваш, носи чистота, промяна за Бога. Ето това е подарък ми. И трябва ли да празнуваме Рождество? Естествено, приятели. Мъдреците са празнували. Овчарите са празнували. Как да ли празнувам аз? Как да ли празнувам аз? Мой рожденник. Че ако Господ не беше, аз сега може би нямаше да бъда жив до сега. Вие знаете ли? Това са 17, 18, 20 години. Аз сега не съм бил жив до сега. Виждате какво става злото. Да благодаря на Бога, че дойде на мен, най-големия грешник. Дойде и ме прости и ме освободи от живота. Така Бог е готов да освободи теб. Не се страхувай от греховете си, дай ги на Него. Той за това умря! Не се страхувай. Затова, мои приятели, Бог дойде не за здравите, Бог дойде за болните, Бог не дойде за праведните, Бог дойде за грешните хора.
И ако ви се чувствате тази вечер като грешни, ти си човекът. Ти си човекът тази вечер. Ти си човекът. И забележете, говорим за нашия Господ, за Неговото раждане. Няма да има време да ви разправя. Не знам дали завърших дори една точка. Вижте колко време сме. Колко време говорим. Остават ме още най-важните точки. Кой месец роден Бог? Библията го пише ли? Защото ни казват септември, октомври, някои казват март месец, а някои казват... Ето вижте, объркване. Дава Библията, директно не го пише. Но ти трябва да разсъдиш. Кога роден Исус? Важно ли да празнуваме? Важно е. Мъдреци са празнували, друго кой празнува? Други кой празнува? Овчарите. И ако овчарите са празнувани, които са били вдъхновени от Бога, въздаден ангели, и са, ей! Имаме ли право да празнуваме? Имаме право, овчарите празнуват, приятели. Мъдреците. Не само мъдреците. Знаете ли какво казва в Лука 2 глава? Когато дойдоха ангелът да предупреди овчарите, знаете ли Библията го казва? С него са дошли множество ангели. И знаете ли какво правиха? Буквално, джескирна се, кали ангели са като не овчаринги. Знаете ли какво направи той? Ангелите, знаете ли какво почка да правят? Почка да хвалят Бог. Почка да пеят. Библията го казва. Почка да хвалят и да пеят. Така че, мои братя, мои приятели, мои хора, ние празнуваме Рождество Христово, защото якашъно уйдисва. Божите хора трябва да празнуват този ден, за да докажем на света, че нашия Бог е жив, че Той се роди, че Той ги чака. До последния момент чакай да дойдат, да се покаяват, приятели. Да се покаяват.